Това се налага, защото Сашо не умее да работи с шпаги. Като малък ми казаха, съм чупайстор. Това е като колело с помощни колелца. Специално с стъкло, за да може да вижда. Да. А това е другия тип. Аз ще пробвам с така, защото ми харесва повече. Това е малко като... Ако се жениш, ще бъде. Аз съм Зоро и ако Катрин Зета-Джонс беше наблизо, щях да отида да я спаси от лошия Сашо. Не си измислиш, че си по-добър от мен пак. Не, няма да си измислям, защото това не е измислица. Коленичете. Добре, Ангар, ти не гледай да ме. Провъзгласявам вас, Александър, в оператор на годините. Ангар, да.